Кой това е? Гнусната игра ли? Аз ям тук храничка, как ще ям, как ще гледам, как обтрепваш мравки, паяци и глупости, брат, аз докато си хапвам пицата. Ти добре ли си? Ааа? Мхм. Чай да си взема нещо за гълбочене, че аз ще се задавим с тази соколежбина. С какво? С тази соколежбина. Пак ли взе ракия да жулиш? Не, биричка, само пак. Добре. Здравейте, аз съм Шаро Хекс, мене монстра и добре дошли в... Забравих. В следващия... Пиши следващия. Ох, мъкни! Здравейте, аз съм Шаро Хекс и добре дошли в днешният епизод на Kill It With Fire. Това път не ме спомена мен! Здравейте, аз съм Шаро Хекс и вече знаете, че тук с мене монстра и днес ще играем играта Kill It With Fire. Играта, в която тревем гадни паяци по възможно най-жестокият начин. А вие, ако искате още на нея и да я довършим, щупете тежко лайк бутона, като нека се опитаме да минем 10 000 лайка. И освен това, ако сте нови в канала, не забравяйте да се абонирате, като си включите и камбанката, за да ме сидите всеки ден. Освен това, може да използвате промокодовете HEX и HEXPC за отстъпки в OZOMBG. И днес, за жалост, няма да има стрим, така че стрим може би ще има утре от 20:00. Така че линк към него може да откриете долу в описанието. А сега, да започваме. Днес ще бъдем в хранителен магазин. Ау! Тук вратата се е прецакала. Най-доброто място на планетата. Излезти. Трябва да поправя електрическите проблеми. Имаме скенер. Чакай, това паник бутон ли е? Това е скенера, бе. Туплек, тук се маркират нещата. Така, за първи път радиото е буквално до нас. Като се профон. Я да оправяме проблема електрическия. Така, тук имаме амуниции. Отвори... Хладилник, има ли нещо? Па, трябва да са сладолеви. Да. Босче нещо няма. Така. На радара мога да видя паяците. Това върлище ли бяха? О, батерия, чакай! Миналия път не успяхме да открием всички батерии. Дай сега да огледам всяко едно местенце, за да съм сигурен, че съм взел всичко. Ето още една батерия. Така, те колко бяха? 9 са. Добре. Сега, вадим скенера и виждам... Кетчупче за пицата ми вземи от супермаркета на себе. Чакай, ето тук някъде да има паяк. С кво да го убия? С револвера. Така. Не, моля те с огньовете, с огньовете. Твърде е лесно с огньовете, ето го. Па! Направо го пръснах. Кетчуп искаш, ето ти. Къде? Па не кетчуп, за тебе. За мен няма нищо. Ми да, ти се обърни на 360... Абе, ей тук някакъв алкохол, виж тук има вино, ракия, всичко има. Вземи ми една ракия, едно вино и един кетчуп и съм готов. Айде, стой да видим да го маркираме. Его, кетчупа е тука. Къде бе? От другата страна, ето на тази... Тихо. На тези рафтове, от другата страна. Пип! $3! Работи. Работи! Я кетчуп, кетчуп, веднага. Кое? Това ли? Дясно, дясно. Насам или от другата страна. Така. Мисля, че няма да работи. Вземи майонеска. Пип! 6.69. Майонеска. 6.99, стига. Толкова е перфектно. И ракия не си взел. Ох, кое е майонезата? Е, другото, върни се в началото. Това. Е това. Така. Айде, ще пи един буркан, сега ще платиш две майонези. Пип! $11. И последно, какво искаше? Някаква ракия домашна? Нещо? Освен ракията искам и натурално сокче, защото... Много искаш! Кое си избираш? Еми... Не знам. Да, се мога да и видя марките на тия, брат. То няма марка, и това ти взимам. Ей, виж го паяка, как лази гадния! Е, добре, това май е вино. Изкупихме всички алкохол тука, брат. Ти ми се две еднакви вина, бе. Опа, зануляваме и готово. Пий си колкото искаш. Пфф! Така... Листерин вземи. Абе, няма листерин. Е, има листерин. Нямам пари за листерин. Туалетна хартия задължително да се... Червен паяк! То сгърми! Камикадзе. Да. Гранат туалетна. Той да не е от на Фокса държавата. Може и оттам да е. Чакай, чувам друг паяк. А, той друг е умрял.
Отключиме се хладилника. Кой е хладилник ми се отключи? Чакай. Е, това е хладилник. Е, тук има замръзнани пици. А, вземи една. Сирене мляко. А, паяк. На 20% съм сигурен, че трябва да запълниш всичките едни точки в... О, осигури гръмне. Чуй ме. Fight spider with spider. Браво бе, добър съм. Чуй ме сега, отиди в началото. До монитора, моля те, уби го това пак и тогава отиди. Добре, стой. Той се скри зад монитора. Не остави го, после ще го убиеш. Я да видя само какво ми остава. Виждаш ли всичките тези точки? Shopping spree, scan items. А, да, за 100 долара. Аз ти казвам, вина, брат, ръки, те са най-скъпите. Добре, наистина ще изкупим целия алкохол. Ох, това ще отнеме време, обаче. Снимаме! Ама... Тата пише ли снимаме? Пише снимаме, ама... Нямам къде да го сложа това. Ще го изядеш ли? Няма да го изям, аз не съм... Ще го изядеш ли, монстър, ще го погълнеш ли? А, защото си извадих биричка. Ми забрави да го върна. Не знаех бе, човек, извиняй. Няма нищо. Ама стига върча навсякъде като хеликоптера и излез мора. Няма да го направим, излез. Върси. А, монстре, аз имам една такава лентичка, на която пише Do not disturb, ако искаш ще ти я дам. Да, само да научиш майка ми на английски и няма да излез. Нищо ще го преведеш. Те и двамата ми знаят руски, не знаят английски. Еми... Не стигна. 67 долара. Ма ти не можеш повече, май. Мога, как че не мога? Е, за 2 секунди няма да умреш. Това не бяха 2 секунди. Така. А брат, то не ми дава повече, бе. Защо ти казах, че има максимален брой? Ти трябваше да вземеш възможно най-скъпите неща, за да стигнеш 100 долара. Сега ще го занулим и пак на ново. Така. 73. Е, тия жълтите са по 10. Това колко струва? О, 15 долара! Още едно такова ми трябва. Чакай. Не. Ето такова. Моля ти се да има място, моля ти се. Добре, браво бе, направихме ги 105 долара. Браво, златни сме. Така. Следващото нещо. Трябва да оправя електрически проблема. Три. Така. На мен ми се отключи ето това. Нека го отворим. Тук трябва да има нещо. Да, ето тук долу. Това какво е? Енергийни напитки ли са? Не знам. Сега. Да, енергийна напитка. Добре, я да изпия. А, енергийна напитка и ме забавя. Това ти махна цялата енергия, да си имал някога. Да! Също прави ми нещата на бавен кадър. Ма това ти е за да може да оцелваш пайците. Да, знам, обаче защо се казва енергийна? Изглежда ти като забавен кадър, но всъщност просто времето ти е забавено, ти го виждаш забавено, за да може да реагираш, иначе в реалност трябва да е супер бързо. Знам. Тогава защо говориш и се правиш тапак? Не се прави. Аааа! Майка ти, аа. Къде отиде, бе? Гледай са, CS1 и 6. Ха! Па! Това само CS1, ако питаш мен. Нали? Така, тук друг паяк няма. Остана ми. Ето... Не, това ми вземи. Искам едни такива... Нищо не искаш, мъкни пак ти, бе. Ще гърми, батко! Чакай, аз то тука не го ли бях убил, бе? Чакай, това масло за автомобил ли беше, което седеше при храната? Не знам. Така, отваряме тази стая. Ето насам. Чакай. А! Виж го къде стои нашия, той се продава, май! Той се продава, да. Станете Спайдермен за невероятната цена от 5.99. Така, а това ако го цира, дали ще гръмне? Да, гърмят тия. Гърмни! Бате, тоя паяк обърна туклите! Гръмни го! Чакай малко, искам гърмящия. Ай, ще гръмне ли тия? Не, тия! Ай, де подпали камиона. Замина всичко. Да, подпали го. Абе, къде отиде личето от тука? Ти го взе. Така ли? Да, от... Ти го взе. Да, трябва да го детонираме това нещо. Ама ти никога не ми вярваш като ти кажа нещо, бе. Мизерник такъв. Как не те срам? Ей, тука изгоря природата. Стой! Природата, да. Чу.
Та природа е толкова добре посадена, че направо... Чай! Ще направиш нюк ли какво? Мюковица ли ще гръмнеш? Я служи всичките тия експлодиращи неща до... Аз това исках, аз мислех, че го хвърлих, обаче топа... А! Тук има нещо. А молотовки. О, молотови. С молотови го гръмни. Да, ма чакай, аз докато стигна до там... За хубавите неща се чака, Васе. Ти за това ли си сам? Абсолютно. Нещо не мога да си намеря. Да, да, сигурно. Абе, това няма ли да спре да гори? Така. А, брат, то гръмна само! Истина беше като нюк, бе. Взривихме магазина. Така... Паяк. Паяк, който гърми, сега ще избие всичко там. Готово. Изхвърча букука, брат, сега кой ще го хвърля? Имаме контейнери, още сме на аукцион май. Така. Да се мисля, че видях нещо, което има. Ето тук, тук, спри, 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 ето тук ме нещо, да. Така, да, виждам, виждам. Батерия. А в другия контейнер ще има ли батерия? В кофе за букук нормални батерии, бе. Те олигофрени ли са? Аз. Ти хвърляш батерии в кофа за букук. Е, къде да я хвърля батерията? Има си специални кошчета за батерии. Е, тук нямаме такива. Това не ти е София. Еми, защото си дупница, брат, да не изгледи вишки, тук сте селяни. Мале, не съм много точен. Още един гърмящ. Чакай да видим. Отзад има нещо. Убий. Охо, чипс ще. И още чипс. Така. В този контейнер ще имаме... Тайен изход. О! Имаме такова. Как се казваш този пистолет? Кое бе? Е той е на ситито в CS-а, как се казваш? OMP? Не. Па! Това е със заглушител. Така. OMP се... Може да, не помня да ти кажа честно. Ясно, я съм играл CS толкова отдавна, че направо брат не мога да си спомня. Само калашника помня. И друго не помня, абе пенсия там. Така. Също всичко да видим... помня, но пистолетите нещо съм забравил. Трябва да поставя ето такива в контейнерите. Е, ти ги гръмна пасади, циклираш. Да. Не бе, само такива. Само чували трябва пъхна. Стой сега, къде има, ето тук. 5 чувала трябва вкарам в тия контейнери. Харесва ми обаче, че смисъл има малко нива играта, но пък са се постарали да направят наистина доста интересни неща. Откъде да ги взема? Чакай. Аз го видях единия гръм на някъде като го експлодира. Я да видим насам какво имаме. Туалетни. Като експлодира онова нещо. Амуниции. Това се отваря. Имам още 5 батерии да намерим. Мале, виж къде се беше скрила. Да не отвориш тогава. Подарък. На кенефа. Някакви бълети. Това е последният електрически проблем, който трябва да оправя. И ти ли си, мислиш си също като мен? Да. Но не дей така, давай другата, всички наведнъж, всички наведнъж. То няма повече. Майко! Да. Въй! Майчице мила. Това беше брутално. Останаха ни само букуците. Кефи ме как също този супермаркет живее някой японец. Нали? А, ето тук има някакви неща, молотовки. Молотов в кофа за букук, перфектно. Така да е в букучистък, ме не иска да кажа. Имаме гескен. Заради букучистия кемон или тази полица и бягай вас. Чакай. Добре, а къде има... онова. Трябват ми онези. Ама аз не знам за кого ми говориш. Ха, ето едното къде стои! Как да се кача там? Брат, как да го взема? Искаш да ти кажа нещо. Ао! Ето, взех го! Искаш да ти кажа само, че съм абсолютно сигурен, че това не стои там. А това, което се случи е, че ти гръмна това нещо, не знам как се казва. Това голямото, дето го гръмна, как се казваше, Василия?
Абе. Ти май не мога говориш. Чакай, мисля! Ма кажи ми как се казваше. Ето ти го как се казваше. Танк. Добре, това нещо като... Резервуар. Добре, този резервуар като го гръмна и видях как изхвърча един черен плик и мисля, че се е качил там. Ето го! И последният. Това хълцане, така? Батерии обаче ни липсват. 4 батерии не сме открили. Аз нямам идея къде могат да бъдат тия батерии. Май ще трябва да ги зарежам. Така и това е готово. И остана да включим... радиото. Това до камена го огромни страни го. Веднага. Кво? Това беше толкова антиклимактично, че направо. Така. Я да видим какво ще трябва да направим. Трябва да убия паяци по възможно най-бързия начин, без експлозиви. Добре, да видя кое оръжие има най-много амуниции. Ами, глок, това, пистолетчето. 5 паяка. Поправиш ме. Това няма да го целиш никога. Брат. Чакай! Той имам 10 секунди. Ама аз паяци не виждам, как да ги убия? Уа! Тапанаре си. Кво? Трябва да убия 5 паяка. Аз много изпускам. Вземи помпа, брат, да ти е по-лесно. Не, няма да ми е по-лесно. Аз не виждам паяци обаче. То няма паяци. Така, дабл кил. Ей, сега го правя. Брат. 5, 4, 3. Направи го. Айде! Това беше гадно. Друг проблем. 4 батерии нямаме. Ще ги търсиме ли? Да. И сега 3 часа по-късно още не сме ги открили. Окей, писали. Да, ние дори не сме тръгнали да ги търсим. Теравнят е живее от калгон с калгон. От калгон с калгон. Това беше много умно. Как беше песента, брат? Не помня. Теравнята живее по-дълго с калгон. Ето една! Я отвори вратите на камиона. Не мога, не дава. Има! Това не е... Това е... Нещо Дисленс. Друго? Причаше ми на дънна платка. Или по-скоро само на някаква платка, не знам. Ми хора, след толкова търсене, открихме 7 батерии. Осе, върни се към изхода. Ето го изхода. Да, върни се към него. Правих последна обиколка. Така. Да. 50 паяка успяхме да убием днес. Монстър вярва, че можеш и повече. Ето, можеше. Аз не убих всички, ама... Всичко сме открили без 2 батерии отново. И следващото ниво е реално след портата в онази китайската или японска част. Така че ако искате да гледате възможно най-скоро, не избирайте да пръсите лайк бутона, бутона да оставите в един коментар и да се абонирате за моят канал, за да не седите всеки ден. Също така линк към всичките ми социални мрежи може да откриете долу в описанието, както и линк към канала на Монстра. Благодаря ви, че бяхте с нас. Ба-бай!